И какво става, хора, с Нарки ЖБГ? Това е едно ревю и тук ти ще снима по-скоро няколко дена. Да. Това е моят хом. Особено. Сега пъти. Само скочим на пипито да ви покажа само какви хакери има. Така. Сега ще намеря ранката. Опа. Може сте видяли един клип, който го бях качил, че не сме толкова много дълго, но колкото да е, ще качвам клиповете. Да, искам нещо да ви съобщя. Има там един приятел, ме накара да му споделя там за хак и уж му споделям и в EnderGod ми открая ника. Ще го ме долу в описанието, който ми е гипоника. Ще го дам на Owner да го бани да ми даде ника, защото аз не си знам паролата и да. Той се го че на Max ми е грифъл. Така. Само сега ще ви кажа. Само се намеря храната. Окей. Така. И да ти има спална. Ме интересува, че ме кюнат. Сервера да, долу в описанието. Тук ти е лагва. Окей, мисля ти е на хом. Да, има ти е право на 30 хома. Това е много яко. Фото беше горе, да, хом. Фа. Чао. Окей. Почваме. Така, километро даже още. Опа, още един. Сега ще му кюнат. Окей, какъв е това? Ще нищо улица там. Тразни. Айде. Може да лагва. Окей. Къде? Да. Колко не съм. Опа, още един кил. Те имам 411 кила. Почти съм влязла в топа. Не. Айде, стъпи, наречест. Не, бе. Не искам да умира. Ето се крия. Яш. Опа, още един. Хора, не станахме про, бе. Тук про ще не убият. Окей, не искам. Давай. Мога да побием да му вземем демидж. Не. Окей, само разбира. То сме били с каска. Хакам с хак. Той почти е мъртъв. Да, ето убил го. Аре, просто не ме обижи, бе. Просто не, бе. Ето, както виждате, не съм хак, защото повечето ми като хакси. Да видят. Окей. Само да не... някой. Става. Опасно. Окей, виждам някой... Нали, къмо? Къде, бе? Опа, още един кил. И го разкози даже... Тъпото това нещо. Окей, сега ще кажа как може да си печелите айтеми. Home дупка, т.е. Home фа. И сега ще покажа как може да си печелите айтеми. Много лесно. Само да презареди, хоп, така правите. Опа, не! Къде е стъпа 2? Не, вече бях конбът. И сега просто така ще ви покажа на кратко така стъпа 2. Така, копирате си го това. Стъпа 2. Копвате си го. Така. Видите, в 10 секунди там вътре хомчето. Така правите. И хоп, се махате веднага. Ето видяхте. Как може да си печелите по някой айтъм. Хоп, да ме къска.
Така. Всичко да го няма. Има също така. Да. Къде има ли нещо друго, което ще ми трябва? Не. Пием и отвън пак, обаче този път ще си по-направим нещо друго. Не стане. И да бъдем готови. И ето да, точно отгоре ни. Лагна. Жесток лаг. Ще нищо не виждам, но бия. Бия. Окей, бе, кой ми наби толкова много демиджи? Окей, той с ръка ли ме уби, с какво ме уби, не знам. Просто аз казах, пълен е с сървъра с хакери. Тук те само ще играем PvP-та, той сервер як е, кеф има много. Къде просто не ти набрам? Брони. 2. 1. 2, 3. Да. Сега ще го убия. Не. Какво бе? Сега ги бъркам. Кога дорахме? Ще убия. Окей, защо? Какво? Умря. Така. Може много да лагва. Окей, добре, тук ти е последно като вляза. Не мога да му взема абсолютно нищо, не знам защо. Виждате, че не съм хак. Даже хостера ще види. Кил. Се не жем как аз да споделям. Преслав, ти какво правиш? Да, аз съм от Преслав. Направо се чудя. Ау! Чакайте да видя кой ме уби. Добре, пак така ще направим, както ви казах. Home F и отивайте, вземате нещата и готово. Хоп, взех си нещата, пак се върнах. Така просто със сято правите. Хоп, всичко изчезва. Жалко, ще нямаме нещо. Да, също аз имам вече сървър, като много се радвам. Не толкова много, защото на всеки ден се сменя IP-то. Не знам защо, но който може да ми хелпне да каже просто сега. В коментарите. В това се чуя, защо сме тим. Не мога да ударя. Бейски, 101. Ето там има единица пазит. Веса. Тук те. Яш там. Я мисля, че можем да избягам, но не може. Защо ще го килна, че ме дразни? Така стои. Къде си? Да пък сега рече ще влезе нещо. Ще го килнем. Къде си? Няма никакъв тим при мене. Момче. Ти какво си изпил, не те знам, обаче нищо не ти вземам. Окей, ето. Заснахме един хак. Не искам. Направо така ще направим. Сега ще ни килнат. Не. Най-големите нобове, дами и господа. Скачат и вземат като... Ето, още един хак. Папо Брасил. Още докато вляза ме уби. Не знам как. Но аз ви казах, че има много хакери. Ето, вижте, веднага ме засечи. Съм тук. Ето, хак. Няма вестин. Не се продава без битка. Ходим едно.
Да взема стантъп сет, коженка. Така. Готово. Този път няма да вземем толкова много, защото много бързо ни килат. Тя тъпи ще го не смотра. Те видях някакъв. Да, ето убиха още един. Къде отиваш? То сме фора. Не, ти не беше, бе. Откъде да вземеш айтемите? Супер, точно това се нуждаех. Ето този дет ми загоди отвора. Нещо. Латите ми сега, кой ще ми се тук, бе? Аре, бе. Ще ме ударя, бе? Ето още един хакер. Но, казах, никой не може. Виждам няколко, защото има много. Теле съм пълен. Така ще направим. Ето го същия с ръчичка. И... Това нямам думи, хора. Нямам думи как може... Ето! Направо, какво да ви кажа? Хакер е много. Колкото си искате, хакерски сервер. Сори, че не го гледал, обаче просто какво не направя. Много хакери, много народ. Все пак на много хора. Това е хубавото. В якото серверче. Че няма засила. Не ще ждаме той. Не. Три, дай, шеш. Хвали. Си готов. Те не сме тим, нали? Тим ли сме? Не, добре. Значи си мъртъв. Окей, чао. Нямаш ли? Имаш ли? Добре, имаш. Мерси ти. Мерси. Ти умираш. Ти умираш. Който да си. Къде ме биеш? Вау! Какво беше това? Нищо, това си го взех. Сега ще го килна с това. Така. Пълни ботове с хакери, с хак ми играят. Те си има в клипа. Ще видите. Да, ако имам за хак, ето сега снимам и не съм хак. Ето го този дет ме уби. Мисля, че беше този... Не, ето по това, че поне съм на някакъв кил сега, поне. Къде не убиват. Ето е! Риско! 4-5 вече станаха. Набиваме и той фъра. Окей, давай бързо да бягаме. Ето, хакерче! Тъпо смотано хакерче. Пирай пак. Няма сти. Контри. Окей, ето. Добре, как лети? Как летиш? Окей! Окей, убих някакъв с ръка. Окей, мерси за айтемите, чао. Сега той ще го успокоим двой, като беше там. Само пипна. Само не включихте. Вече ми... елате, идвам. Ти къде си? Ето те. Спокойно е, аз съм тук, нищо няма да стане. Чу ли? Ти си каза да дойда. Супер. По-добре. Къде тръгваш така, смело? Окей, стига с тези хокерчета. Хора много ме дразнят. Сега си лепна. Няма ще ги килам. Спрат да играят с как тогава.
Еми хубаво стара да не ги бани, че са много хакерчета. Но той не вярва като един мът, като ми бях казал по скайпа. Негова работа. Имах даже с нея. Home 3 и пак отиваме. Къде си? Ето къде те бях. Точно тук къде. Окей. Окей, бе, добре. Вижте това как лети. Окей, Криско, как дойде? Че слушам по-хубаво айтемите. Къде си? Не такова. Не, никакъв тим не играе с хакерчета. Никакъв тим. Килове 441, супер. Хом 3, като е... Опа, Хом 23. Супер панталонки. Ама, лошо. Много лошо. Много лошо. Нещо аз ще отида го килна. Тая клип задължително го качвам. Защото да, не съм снимал. Сигурно ще ми се разсърдите. Както видях няколко абоната вече, като имах 16, станаха 10. Но се разтревожих и тук пак се завършвам. Окей. Отко. Епини. Окей. Степ те знам, споко. Не дей да зацепваш. Не дей. Кил. Тактиката е, като дойде някакъв, само скачат и го килват. Аз така правя и много килчета. Ти... Добре, дай те ще килнем. Ще ме кефиш. Ще ме деш, не. Кил! Лати! Где се свък да им играеш? Хубаво, ще чакам тук. Вау, то сколько ми се. Ето хакерче още едно. Повисръчце ви. Абе, какъв е този спага, бе? Дай бързо. Да. Супер, просто кой ви казва. Супер дупер. Кай вече съм сега. Айранка. Да. Никакъв тим. Аз не съм с никой тим. Спрали. Окей, взено да ми лава. Стана гадно. И то пак дойде някакъв тим. И ти някакъв тим. Окей. Стените ли убих? Спитка. Още един хакер. Просто... 150 кило, пак добре. Изучава. Се заитамите. Аз така ходя се бия, обаче по някой път някои приятели говоря с тях, казват ме, идвай бързо да ги киваме, отивам, даже един ме кара да споделям. Няма никакъв хак, но всичкото отгоре ме бана, не знам защо. И имаше тук един много гаден от мен, викам, нали, ари приеми. Той вика, бе, не се пратил, пък 100 пъти му пратих. И му бана нарочно. Еми, админи.
Какво да ви кажа? Само добър скибини. Ти тук ли си още? Ето с хакер чудет ме уби. Почнах ли тази тебе? Почнахте. Аха. Не, няма да бягаш. Не, няма да бягаш. Кяри, бе. Добре. Друго имаш ли? Имаш. Това ми трябва. Си. О, каска. Не, ще мушиш каската. Не, бе. Май се. Каска да имам. Каска, моля те. Да. Не, той е сложич. Поне е загубен. Бе. Така, готови сме. Ще накилчи. Така е. Аре, ботове, елате. Нека дамо да ме убива. Те май няма да бъдат. Един доти. Чао. Влизаш и излизаш. Това ви казвам. Чао и на тебе, чао. Ау. Аха. Ще пите ви. Вие не знаете аз кой съм. Ще ме биете. Ау! Хакер! Не, сигурно се не беше хакер. Home 3. Yes, play. Така. Про. Сега само казвам, всичките ще бъдат мъртви. Правя предпоследно PvP и ви казвам, те са мъртви вече. Само взех пияйте ми си взех. Махай. Не ми трябва. Така. И отиваме на Home 3 и цепиме, само ако не е някаква дайманка. Келата ми. Добре, много лесен. Да, ето лесен кил. Сме някакъв там. Така пак тази ще стане въгъла. Постоянно правя, че не се занимавам вече с хакери. Че стане дълъг клипа. Се нервя много. Също толкова много дразнят тези хакерчета. Дано хора се ради ги бани. Стига. Нямам точно най-важното. Супер. Сега вече са. Само да ми додат. Ще ги пипна. Аз така винаги си взема майта ми. Обаче, не ли поках горе там майта ми, тя съм си ги печелил и... Не! И от китовете. Лагва жестоко много, затова няма отивам на там. Пия просто така, тук. Отивам на Home 3. И се... Почвам. Само има да те пипна и си мъртъв мой. Мъртъв. Чай този път да гледам, че... Виждам никнейма. Направо така ще ви почакам. Къде? Супер. Три. Сега на някой... Гладо ли бе? Що не те видях? Хоп, кил. Нали, вижте, в Top Kills Disaster е първи, почти 2000 килчета, браво!
Супер, така. Сега ме убият, свършвам клипа. Гледам ли го почти? Ти идваш, чао. Да пие набързо. Опността сила. Добре, ще ги разкатаем. Дайманка. И тя е мъртва. Какво дареме? Стрелна им пу! Не. Те много мразят там като отива. Окей, бе. Айде, 40 скилари ми идвате постоянно са отбаци. 3 минути. Дамът меч. Виждаме къде. Ще вляза в топ, бе. Топът бупа. Вече на някои места може да се пише Бобсъна. Преди някакви причини. Кил. Да, имам и хилпер меч. Забравих да кажа. Спитката е... Охо, Владко. Още един кил. Хедшот. Да, и аре, чао. И до другия клип.